Добър ден, добър ден, скъпи зрители. Преди да започна по същество, искам да се извиня най-тържествено, най-искрено и най-коленопреклонно на всички вас, че днес няма да съм професионалист до мозъка на костите си. С други думи, няма да унагледя с моето тяло това, за което говоря, а аз ще говоря за жени по бански костюми. Да, точно така. Това са 10-те най-апетитни и най-актуални дами от българския VIP небосклон, които се материализираха по оскъдно количество текстил върху своите изкусителни тела. Приличието налага да съм с дрехи, но ако искате да ме видите и мен по-бански, просто елате в сряда на плажа в село Калиманци, Пернишко. Там е моето Бали, моя Занзибар, моите Малдиви. Но стига за мен. Да ги видим сега тях. Започваме бомбастично. Христина Христова Кита. Една певица, която предизвиква мощни бомбандировки по плажната ивица. Тита я познавам от както се е родила от първия й ден. По принцип много си я обичам нея и много я подкрепям във всичко, което прави. Сега тази снимка, какво да ти кажа? Много завидна форма има тя. Скри ми шапката направо. Не е моя стил. Аз никога няма да си направя такава снимка, но тя просто е много надарена, хора. Как може Христи да е на 10-то място? Ако Веско Маринов пее за малка жълта рокля, то Тита облича голям жълт бански от две части, като погледите са приковани от горните две подчасти. То горнището, не може да кажем дали е нейния размер това горнище. Според мен това горнище е два размера по-малко. Значи размера е почти точния, точно толкова колкото трябва да бъде неточен. Прилива! Става все по-трудно да ти направи впечатление, когато видиш жена по-бански. Понеже постоянно виждаме жени по-бански, гащи, бельо. И вече сякаш това стана толкова нормално, че не е толкова специално. Тази пролет певицата на Рами Куфарите и с половинката си ММА боецът Нетко Николов се озоваха в Египет. Пирамиди на снимките им не видяхме, но имаше други големи възвишения. Природата много ѝ е дала, какво да ви кажа. Аз такива гради скоро не съм виждала в моето обкръжение никъде. Мисля, че едно време Преслава беше така. Много е добре. Дано да не си ги смали и тя. Вече и в, както виждаме, в фолк бранша има нова песен. Така че това си е тотално окей за нейния стил и имидж, който тя сега в момента изгражда. Чудесно е, че Тита прави супер реклама на всичко произведено в България в далечната чужбина. Но с трепет очакваме да я видим това лято и народното Черноморие. Не знам певиците откъде ги вадят тия гласове. Ако съдим по Тита, гласните струни са някъде, ето тук, в пазвата. Да видим дали това е така и при следващата вокална изпълнителка. Просто много се интересувам от музика, не от други. Тина Гайардо. Или как е почти невъзможно да намериш нейни снимки по нещо различно от бански. Тя пак се казваше Хриси, нали? А, така, супер. Та българка ли е? Абе, да. Еми, страхотно изгледа. Еми, какво да ви кажа сега? Трябва да коментирам, че е перфектна. Леле, жестоко е човек. Не е като всяка втора жена. Няма как да не се обърнеш след нея. Малко преди Коледа, новото откритие на Криско намери спасение от лютата вулканска зима в вече братски Занзибар. Заедно с половинката си и няколко чифта половинки бански и насбъдна не една мъжка мечта. Много, много секси. Супер стилна е. Фокса не е. Тялото ѝ е топ. Не мисля, че си е правила нито някакви корекции, нито използва фотошоп. Благодаря ви, че ме поканихте в тази класация, защото аз не съм от тия жени, дето всички са грозни. Само аз съм хубава и моите приятелки евентуално понякога. Като си е хубаво, си е хубаво. Очевиден е афинитетът на Ина към целите бански, които не са съвсем цели, а доста палави. А когато това тяло се потопи в прозрачен басейн, става ясно, че единственото излишно нещо е човекът с белите шорти. С Вени, нейното гадже, си пасват прекрасно и двамата с така по-матова кожа. Много хубавички. Косата и винаги е с мокър ефект, обаче това е плюс, когато имаш гадже фризьор, какво да ви кажа. Много се отиват като двойка, защото и двамата изглеждат супер екзотично и са си много големи късметлие, че са си муцка.
И ние искаме на бара в Занзибара. Но и това не е лошо. Госпожица Гаярдо да поеме разходите и да пуска много снимки. А ние ще си представяме, че сме там. Силно съм притеснена за текстилната промишленост. С такива клиенти като госпожица Гаярдо, бизнесът може да фалира за едно лято. Да видим една жена, която не е певица, какви ги върши, когато не е с официални дрехи. Деси Сонева. Една морска нимфа, която и ще ви изготви, и ще ви изплакне окото. Ами аз Деси Сонева я познавам много добре и мога да кажа, че като характер тя е като една пантера. Олицетворение на думата фурия. В смисъл това е абсолютно луд човек според мен. В най-добрия смисъл естествено. Тя не е от тези кифли, които... Ох, дай сега тук да застане една позичка. А тя се е мъшкарана. В хубавия смисъл на думата мъшкарана. Справя се абсолютно сама. Като я гледам и си казвам, боже, тази жена, как не е такова... Не се притеснява, че някой си помисли нещо, въобще не е пука от нищо. Доколкото знам, много скоро е родила едното си детенце, изглежда страхотно и изглежда много щастлива жена. Виждаме Деси да дефилира по Бански ту в Дубай, ту на Малдивите. А когато ни се ходи надалеч, е в Гърция или любимата Варна. Ами естествено, няма да им яде само скаридите и октоподите, трябва и малко цаца. Супер дива е. Няма никога задръжки. Идвала е на кафе с мен с толкова впити и къси дънки, че все едно е по прашки. С токчета, обаче грам не и пука, всички ни гледат, всички се обръщат. Мен това нейно качество много ме кефи, не живее за хората. Жените с по-буен нрав винаги са привличали вниманието. Може би хората, които са така по-фини и кротки се стряскат от такива хора, но пък... Но ми харесва такива по-огнени, по-диви, по-импулсивни хора. Тя се прави да каквото си иска и много добре се получава и трябва да дава пример на повече жени как се живее този живот свободно. Забележителното е, че след второто раждане госпожа Цонева тире Стефанова възвърна супер форми за отрицателно време и изобщо не й се наложи да сменя банските. Дори може да прави мост много по-бързо от колюфичето. Ох, тази е много луда, просто убиваме. Тази поза вече показва и спортни, акробатични способности. Това вече надминава просто банскиният показ. Ще му извините, обаче, айде аз ходя на фитнес и съм така доста активна, обаче не мога да направя такъв мост. Снимка, тип, ще си правя каквото си искам, вие си говорете каквото щете. Предлагаме на Деси да въведе нова мода в кухнята. Вместо готварска престилка да носи готварски бански. Много ме объркват тези жени по бански. Човек вече не знае януари, зима ли е, лято ли е. Отваряш Инстаграм и вместо мартеници, палми и Малдиви. Целогодишно капят кокоси. Просто не знам. Дайте да видим в кой сезон е следващата дама. Дано и при нея юни като при нас обикновените хора. Диона, певицата, която прави каквото си иска, с когото си иска, по каквито си бански иска и където си иска, а тя иска най-много в Дубай. Диончето изглежда сякаш и е много хубавичко в Дубай. Така ми изглежда. Как ще е на Дубай това в някакъв басейн в Дианабад? Ами аз малко я обърках с Гери Никол, като видях яката до пара. Не можах да познае, че е Диона. Ами тя се е променила много. Така има какво да се пипне, какво да се види. Сега е много модерно. След обстойна проверка на записите от бански в гардероба на Диона, експертна комисия излъчи безспорния фаворит. Ароматен бански на ягодка отпред и повече ягодки отзад. Дупето е готино, малко е като правено, обаче май не е, май си е нейно. Естествено латино дупе, не мисля, че си е правила някакви специални допълнения, силикони или каквито други извращения се правят. Супер гримирана, в смисъл с някакво ярко червило е, което на мен лично на басейн или на плаж ми е малко в повече. Харесваме Диона, харесваме и като рапърка, и като поп-фолк изпълнител. Много добре, страхотна промяна. Като излъчване, Диона ми изглежда като дама, която
как да бъдем възпитани. Урок едно. Оказа се, че Диона има и специализирани бански и бельо за всякакви случаи. С едните върти баница, а с другите храни кокошките. Ако вкара и бански за подкваспане на кисело мляко и сирене, абсолютно ще затвори цикъла с баниците. Е, тази снимка е по-готина. Еми, оригинална идея това с кокошките сега. Самата концепция на бельо с кокошки и кози ми е доста странна. Примерно, аз не бих я направила. Не ме кеф, честно. Каква е идеята? Кое е първото, яйцето или кокошката? Тя си пита. Не мога да отрека, че изглежда перфектно. А пък това, че си при кокошките, при прасетата, то ние даже, аз да ви кажа, не забелязах кокошките. Може би точно това е идеята на снимките, да привлекат вниманието. Благодарим на Диона за неописуемите гледки и чакаме още кадри от най-горещите точки на света и селско-стопанския живот. Ако в този вид Диона храни кокошките, не знам как се явява в обора при кравите. Да видим каква е модата при една повелителка на модата. Може би е измислил нещо ултра-революционно. Вижте. Миглена Каканашева Мекс. Жената, която може да си позволи какъвто си бански иска и дори какъвто не иска, толкова са много. Жмексчето. Мекс е кралицата на бански постовете. Много е изрязан единия така бански, обаче пък тя има какво да покаже. Сега аз да го облека, така не върви. Тя до сега не беше показвала някаква голота. Това е нещо ново за нея. Даже когато сме били заедно в едно предаване, аз я спомням като много скромна, свита, тиха. И един ден, когато започна да качва тези снимки, аз си казах, вау, това тя ли е, нали, какво се случва? Защо не, след като има такава фигура? Започнахме да броим чифтовете бански на Мекс и се отказахме. В онлайн профилите си тя качва повече снимки на бански, отколкото снимки има на котенца и димящи чаши кафе в целия интернет. Тя си изглежда добре, има хубаво тяло, може да се снима, знае как да си обработва добре снимките. Според мен, за какво да плаща на модели, като може тя да си го продаде това, този продукт? Преди беше и много по-слаба, а чак толкова слабото тяло, според мен, няма тези извивки, няма този сексапил. Сега в момента е бомба. Според мен нейната визия, кръста прогресира. Става все по-хубава, но това е типично за хората, които не спират да растат, които не спират да се развиват, не спират да развиват вътрешния си свят. Впечатляващи са кадрите на Мекс, опънала снага и бански под пръските на Боянски водопад на Битоша. Снимките са качени през януари. И ако това на тях наистина е сняг, Мекс печели приза за най-успешен бански костюм за алпинисти и екстремни скиори. Виж, този кадър си заслужава вече на Боянския водопад. Доста нетипичен. Сега на плажа на всеки му е лесно по-бански, но не и в снега, в леда и на студено. За Инстаграм всичко. Всичко или нищо. Имаш ли 14 000 лайк? Имаш. Тя се калява. Това я прави по-силна, естествена и изтяга кожата на лицето. Тя ходеше и в Дубай, за да медитира в пустинята. Сега, може би, медитира в снега. Тя се калява на всички климатични условия, за да стигне до безсмъртието. След внимателно взиране, стана ясно, че за някои модели, очевидно, не й е достигнал плат. Пожелаваме на Мекс още повече поръчки и материалите винаги да й стигат. Е, как пък една дама не се снима на басейна в Огняново? Сигурно им е прекалено гореща водата и търсят прохладата на студени места като Пунта Кана и други кани. Да видим откъде ще изгрее слънцето за дамата под номер 5. Лиана, певицата, известна като една от дивите на Малдивите. Какви са тия, каква так, какъв е то корем? Никой не може да успори топ формата на Лиана. А, Лиана, да, това е братовчетката на Константин, нали, дето тича. Тя спортува страшно много, че бяга километри на ден, за да поддържа тази преса. И като я гледаме как изглежда, със сигурност не хапва баници и пици. В нея винаги ми е правило впечатление нейния поглед най-вече, който е остър като бръснач. Ако в хотелите на Малдивите разпознават клиентите си по банските, Лиана със сигурност трудно ще я пуснат два пъти в един и същи хотел. Не знаем колко рокли има в нейния гардероб, но чекмеджетата с бански са поне 100 отляво и 100 отдясно. Отгоре до долу е перфектна. То лице, то тяло, то
излъчване. Не, това е топ тялото. До сега, защото другите някои съм ги виждала на живо и там има и пипнато нещо. В някои снимки сега няма да казвам. Поздравления за нея, че полага този труд. В нито един момент не съм си помислил, че такова тяло може да е просто ето така даденост. Понякога певицата е с ретро цял бански, понякога е с мокра блузка, понякога банският е шал, понякога е без бански. А тая коса, хора, тая коса е емблема за нея, емблематична. Косата е напълно нейна, за разлика от всеки втори, включително и аз. Нося екстейшени, тя няма един такъв ред. И аз ако имам такова тяло, и аз така ще си се снимам, да ти кажа честно. Ще си ходя така, ще си карам детето на градина само с един шлифър отгоре и после от колата излизам на Народния театър. Ха! Пожелаваме на Лиана много дълги малдивски дни и нощи. И ако реши да дарява бански, приготвили сме Петре Маркета да носи. Това е положението. Дивите са на Малдивите, всички останали на обзор и Кранево. Сега оставаме на сцената, но влизаме и леко в киното, за да видим на големия екран ето тази невероятна жена. Диляна Попова. Красавицата, която мнозина биха предпочели без бански, но кой ли ги пита? Диляна ми е най-хубавата. Диляна Попова винаги е едно удоволствие за очите. Тя излъчва една нежност, ефирност и естетика, която тотално ме кара да забравя това, че е по-бански. Диляна Попова, аз съм и много голяма фенка от много малка. Дях си в едно успя да приплете, да изглежда по супер аристократичен начин. В същия момент да изглежда като някаква принцеса от някаква приказка на Дисни и в същия момент да изглежда мега мръсница и секси. Животът понякога е твърде несправедлив. Особено когато Диляна Попова отива до Занзибар и пуска само една снимка по бански. Положението е без бански, защото този път Диляна наблегна на социалната мисия и посети танзанийски деца в тяхното училище. Нейният сексапил наистина е определено по-различен. Например, тя няма огромните гърди, които дори леко да покажеш и мъжете се впечатляват. Ох, ката, ах, ката. Може би нейният сексапил и най-вече цялото излъчване идва от лицето. Съдържа една много красива женственост, една млада зрялост в своето излъчване, елегантност, нищо пошло и в същото време показва сексапил и еротика. Особено и за майка, сина и не знам как, няма ли да ревнува майка си след време. Слава Богу, можем да поровим в профила на манекенката в Инстаграм и той ни утешава с достатъчно горещи кадри от предишни почивки на синеоката красавица. Много ми харесва нейното държание, леко скромна, но също време провокира изключително много. Вероятно, може би се учи до една степен как да стоиш пред камера, но това, което си го носиш в себе си, не може ни друг да ти го даде. Според мен е такъв човек, който сама изучава себе си и търси най-добрата версия на себе си. И защото с годините става все по-добра, което говори, че по някакъв начин се апгрейдва и не стои на едно ниво и прави една и съща полза всеки път, нали, или едно и също нещо. Така че много си я харесвам, Диляна. Дали на Малдивите или някъде само по моряшка планелка, Диляна пали страсти по-горещи от екваториалното слънце в 12 на обяд. Любители на екстремно красивите гледки, екстремно гладката кожа и екстремно съвлечените сънароднички. Да, днес говорим най-вече, попиваме с очи най-горещите вип дами, останали само по бански. Вижте какво се случи до тук и юруш на първите три мадмуазели. С първото стъпване на плажа видяхме две забележителни неща. Тита и нейните палави бански. Под жаркото слънце се пече и Ина Гайардо, без никаква разлика под банските. Осма позиция днес за щурата Деси Цонева, която и стореца да роди, пак ще е гордостта на плажа. На седмо място в топ 10 и на първа линия до морето днес е Диона. Ето я и Мекс, която спокойно може да отвори бутик за плажни бански директно в кабинката на спасителите. Пета днес е Лиана, която знае скритите тайни на Малдивите по-добре от малдивския президент. Позиция под медалите е винаги неустоимата Диляна Попова, която днес е по-неустоима от винаги.
А сега се пригответе за нещо ултра специално, защото следва топ 3 на VIP дамите само по Бански. Александра Богданска Петканова. Две безкрайни крака и едно тяло родено да се разхожда по Бански целогодишно. Алекс Петканова е Чурас ми, мами. Човек, ама и тя много тренира. Тя е модел. Това е мама модел. Алекс никога не е провокирала само с това, че примерно е секси, е хубава. Даже напротив, тя по никакъв начин не го е така показвала и не се е перчила. Каквото и да направи Алекс, все е хубаво. Доказваме го със снимки от деня, в който е изгоряла като български домат под безпощадното доминиканско слънце. Прекрасно имам визия и добра форма. Също с много спорт и много тренировки. Да. Аз даже съм си я харесала тая преса. Аз всичките ги харесвам. Тая преса, естествено, че е постигната с много труд, но при нея е и ген, който не всеки има. Тези дълги крака, тази преса, самата структура ми няма как всеки да ги има. Освен в Доминикана, Алекс и Дани често се отбиват в съседна Гърция или просто госпожа Петканова си стои по Бански в спалнята. Всъщност, най-много ни харесват общите снимки по Бански с Дани Петканов, като най-хубавите са тези, на които него го няма. Най-много последователи според мен събрах, когато участваха в реалити формата с Дани преди няколко години. И оттам нататък вече те работят. Целта на Инстаграм не е само да си качваш красиви снимки. Аз лично също я следвам. Научавам много интересни и полезни неща от нейния профил. Тя също има едно много специфично нейно си излъчване, което според мен е абсолютния коз за всеки човек, който се занимава с такъв тип дейност. Не да приличаш на всички други, а да приличаш на себе си. След всички тези снимки искаме да предложим на Алекс нова фамилия. Няма нужда да е дълга. Александра Бог е напълно достатъчна. Виждам, че семейство Петканови може да имат някои екзистенциални разминавания, но нямат противоречия на тема в коя част на земното кълбо да се съблечем по Бански. Дамата от второ място, навярно, също не спори дълго, когато някой иска да я заведе на ревю на Бански на другия край на света. Да проверим. Николета Лозанова. Ако тук няма гледки с Бански за милиони, просто няма къде другаде. Абе, човек. Голото тяло може да бъде снимано под всякакви форми и всякакви движения, но специално за Николета съм чувала, че пътува с фотограф, фризьор и гримьор. Вие не ми давате избор. Значи аз за всяка жена казвам, за мен тя е най-красивата. Аз за първи път виждам коя е тази жена. Шегувам се, разбира се. Всеки знае коя е Николета, предполагам, който е използвал Инстаграм някога. А това не е първото място ли? Николета е на второ място. Боже! Потърсихме снимки на Нило по пуловер на плажа в обзор. Нямаше. Затова ги показваме малка част с избраните моменти от гастролите на плеймейтката на Малдивите, където банските ги правят от кожа на леопард, а вместо водно колело дават обикновено. Ако погледнете снимките на Николета преди няколко години и сега, тук говорим вече за един абсолютно професионално направен Инстаграм, който според мен изглежда много стилно и много добре. Нейният професионализъм е замаскирал тези усилия, изглеждат така като много небрежни, намокрих си косата, излизам от водата, штрак и готово. Кажете ми едно нещо, мъже, жени, кажете ми едно нещо, което да не е хубаво в Николета Лозанова. Момент да видя, да намеря аз нещо, да намеря. Еми няма, няма и да намеря. Най-трудно е за Нило на Малдивите, където определено има проблеми с местните горски заради незаконната сеч, която се опитва да проведе. Смела снимка. Тя се е покатерила до средата на палмата, за да набере кокосови орехи. Аз съм се качвала обаче наобратно, е така висяща като маймуна, ама виж сега, аз не съм така секси като Николета, аз съм си като някакво такова джудженце, дето видяло палмата и се качила по катерила. Тя виж как се е качила. Тя определено има много добър фотограф, който си разбира от работата. Със сигурност таблото на палмата не е такова, но пък е снимано така отдолу и леко отстрани, че изглежда нещо вау. Мъже, пазете горите от Нило! Гори, пазете и мъжете от нея. Повелителката на дивите плажове.
Това е разликата между обикновените момичета и Николета. Те се катерят по череши за череши, тя се катери по палми за снимка. А сега ще се опитаме да настигнем шампионката днес. Опитайте се да я хванете. Ваше. Ивет Лалова Кольо. Шампионът в дисциплината печене на слънце с препятствия тип Бански. Е, добре. Добре. Е, за Ивет Лалова никой не може да каже нищо. Или само добро, или нищо. Просто е пример за красотата на българката. Естествената красота на българката. Заслужено първо място за Ивет. Даже съм много доволна. Евала. Ивет и половинката и Симоне почти се пренесоха в Канарифе, където съчетават тренировките с перфектни часове по перфектните плажове. Най-перфектно обаче е за хората наоколо, които срещат ето тези гледки. Все едно всеки момент ще бяга по този пясък или във водата, а тя всъщност си е на плажа по Бански. Снимките й са по-обрани, не са като нашите, например, но това е нормално за нея, все пак тя е спортист. Абе въобще не искам да я гледам по Бански, тя е толкова яка, че направо умирам от кеф, като я видя тази жена, толкова и се възхищавам. Това е толкова готино, че имаме такъв български спортист, който да ни прославя по целия свят и това, че е най-красивата. Заслужава се първото място на 100%, макар че всички, които показахте, са много красиви. Надявам се следващия път и мен да ме има тук. Тези форми са просто непостижими от обикновените хора. Милиони дами се пънат с години по фитнеси и пътеки, а нашата Ивет просто прави едни 100 метра спринт и след това, откъдето и да я снимат, всичко и е перфектно. Ще трябва да разбия тази иллюзия за вас. Никакви електрически процедури, нито масажи няма да вместят спорта. Какво говорим? Тя го е тренирала сигурно поне 30 години, бе, хора. Това къде се сравни с два импланта? Естествено, не всички сме професионални спортисти като нея и сме си посветили живота на това, но пък никой не може да ме убеди, че няма половин един час на ден, в който да направи една супер тренировка. Много съм доволна. Николета е супер, но Ивет Лалова е... А ние тайно завиждаме на сеньор Колио, че само той може да слага тези бански да съхнат, когато слънцето залезе. Спортмен Ивет спокойно може да си ходи без бански. Така или иначе никой не може да я стигне и да й направи нещо лошо. Благодаря ви, че бяхме заедно в това приключение на слада за очите. Знам, че и вие ми благодарите. Моля. Няма нужда. Оставям ви с тези 10 приятни спомена и ви желая да срещнете поне един от тях това лято по родните плажове. Хубава събота и още по-хубава неделя. Оставям ви с хората, които не знаят какво е синтактична анафора. Чао от мен и още бай!